Соло. Значи също така много специален поздрав лично от Мега Груп за моите братя, за най-добрите видеооператори Барвало ТВ. Също така за първото място на видеооператорите за Аслан ТВ. Оригинално... Алеле, алеле, алеле. Kınalı kuş konmuş bu düğüne, herkes açılsın bir yere. Söz edilen bu güzele periye, titremiş dinler kim diye.
özelliğini hem benim ince beni güzel teni bal peteği kınalı kuş konmuş bu dünya herkes açılsın bir yana söz edilen bu güzele periye titremiş diller kim dinler kınalı kuş konmuş bu dünya herkes açılsın bir yana söz edilen bu güzele periye titremiş diller kim dinler konmuş bu dünya herkes açılsın bir yere söz edilen bu güzele periye titremiş diller kim dinler adalı kuş konmuş bu dünya herkes açılsın bir yere söz edilen bu güzele periye titremiş diller yeah. Bitmesin. Gamzeli
şimdi kim geliyor? İki güzel yakışıyor, kızanlarım evleniyor. Sağ yanımda gelinim, sol yanımda oğlum. İkisinin arasında mutluyum. Dökün tavaya kınayı, çağırın gelsin kaynanayı, taksın geline duvalıyı. Herkes gülsün eğlensin, düğünümüz şenlensin, sevincimiz bitmesin. Thank you.
Başla be, deyir, başla. Açar alanı. Thank you.
А, бе, баро тарато, за кешене, за кекси. Колеги, за кешене. Терем кале обичо. И сълзата да се сачо маси. Зимка му. Терем масаги, екзили, масаги. Ой, тара. Вот она, кинера, подожди.
Thank you.
Е, блуза, чиелала и биби. Мале, да му прести. Мале, мале. Дай пасти. А, да те ладно. А, да ми бази. А, да ми бази. А, да ми бази. Бусла, чиски е дан. Омитко, сек те лиска, че му прести. А, че то на толка пич. Никай, омитко, дешим бил, че му прести. Але, мале, мале, ще стане леч. Камера ке на най. Пачка. Пачка, тя е. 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 Пачка, Чакай, Маша, Маша, чакай, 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 Каде от сватоя? Значи до човето пак опета сценока била. Хайде, да се каже много. Хайде, мамо. Хайде, нас пак ги чела перогна. Пане. О, бане, то чето. Ама лаба. О, ама чела 30 лева перогна са са. Хайде, и по слинкала сабе, тоше. Ой, леси, робна. Ази маш, торбата дайте. А старела, чакай аз си допрела, ела, ела, малко. Ало ми дай. Але, от това то е как? Ало, ало. Ало, ало. Ало, ало. Ало, ало. Ей, тачо. Ало, ало. Ало, че, ело. Ало, ало. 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 Аслане! Колчиката реки! Аваки, братчетка и сирови! Ай, братчетка и братчетка, тъй тениска! Аде, би! Фото само, тогава! Телефон и си ли? Кака, Лена, Дугуна, може да пърш? Чеки сте му, Кален! Отага се да лечко, че? Ва! Ова, ек па, ти о бораки! Аде, сними пан, Дай на врете, лично на бабата, дай на мене. Ей, ти ради ли? На нагата ради ли? На нагата ради ли? На нагата ради ли? Бая, брия, брия! Помоги на бабата. А кера кана? Ела слинка. Ай, ханда, обивата рек тениска, бораки. Санта, о, амал, а слаб ти ви 20 лет шела пе, амал. О, родин е за амал 15 лева. За 100-100. Посемо с 15, о, амал. О, ген и с 15, за 100-100. Бабане, 20 лева. За 100-100. О, бане с 20, о, амал. О, гошка с 20, о, амал. О, чам трети. О, генчо с 20, о, амал. О, такос. О, такос с 20, о, амал. Гошка. О, гагари с 20, о, амал. О, чам трети. О, аме. О, аме, 20, о, амал. Кай келла бута я, сутилет. Са блуси по тикток. И хана парасо, парас ханачи. Ела на Дарика, ето че да? Но како стар 20 лева, ожам третко как? Обеджек, де шле?
по Паскале 20, по Джоко 20, по Комчуто Асан 20. Значи Алис да качи. По Алис 20 ле, по Зимбилката. Калайчин!
Bye.